Аз съм абсолютно обективен и ако някой беше направил повече за Стара Загора и за България, щях да го кажа. Но няма друг човек, който да е помагал толкова на града ни, колкото премиера Борисов. Затова му пожелавам да е жив и здрав, да не се подава на манипулации и на хора, които искат да го саботират, за да може да дойдат те на всяка цена, а резултата какъв ще бъде от тяхното идване, за мен лично е ясен. Надявам се е ясен и за вас. Какво искам да ви кажа? На всички нас, на кметовете, на хората, които работим, ни трябва стабилност. Тази стабилност е показано, че може да дойде единствено от премиера Борисов. Всичко останало в партиен план, виждате колко е надробено, наслоено и алтернатива няма.